Анкър! Чом! Ето те и те, Брус! Най-сетне! Имаме си компания. Време беше, уважаеми! Предястията свършиха, а стомахът ми още стърже. Гони ме безумен глад! Хайде, да приключваме с програмата. И така, откривам официално нашата сбирка. Нека да си припомним обета. Аз съм добра акула, не безмозъчна машина за лапане. За да променя този имидж, първо трябва да променя себе си. Рибите са приятели, не храна. Освен гадните делфини. Делфините? Да, бе, мислят се за сладури. О, виж какво парче съм, скок под скок, ще ти скоча, не съм ли велик? Достатъчно. Минаваме към ниво 5. Доведи си приятел риба. Доведохте ли си приятел? Аз да. Здрасти! А ти, Чъм? О, ами аз някъде съм го забутал, моя приятел. Нищо, Чъм. Това ниво е трудно. Вземи си един от моите приятели. Благодаря, брат. Едно чирушче за чумчо. Аз започвам пръв. Здравейте. Казвам се Брус. Здравей, Брус. От 3 седмици не съм хапвал риба. Честна дума. Или ако лъжа, да сварят от мен супа. Ти си упование за всички нас. Амин. Тъй, кой е следващия? О, нека аз! Да, мажоретката там отзад. Излез напред. Здравейте, аз съм Дори. Здравей, Дори. Аз май никога не съм яла риба. Но това е невероятно, Дори. Поздравления! Радвам се, че успях да си призная.